Номер 5 Аугентауер скочи много високо. Стойчо Младенов. Добре, чудесно центрира. Великолепно подаване на Стойчо Младенов. Георги Димитров, ако не греша, неочаквано изскочи от дълбочина зад гърба на белите на Байер и 1-0 в седмата минута. В седмата минута, да, Георги Димитров, капитана, поведе своите. Да видим повторението. Много добро подаване на Стойчо Младенов, малко неочаквано за отбраната на гостите, а като че ли за всички тук на стадиона. Едно много успешно начало. Браво, браво Димитров. И той аплодира. Видяхте паса на Стойчо Младенов. 2-0 Йончев в 12-та минута. Ще видим повторението, да изживеем радостта и с публиката, с крачите на ЦСКА. Едно класическо, едно повторение, което ще ни донесе още веднъж радостта, не само от гола, но и от голямото умение при изпълнение на този пряк свободен удар. Киримов. Велков прочен, добър пас към Стойчо Младенов. Доста, да, правилно. Съвсем категорично Стойчо Младенов премина защитника. Защитника беше принуден да го спъне, вече когато топката беше далеч от него. Ето вижте повторението. Стойчо Младенов му избягва и защитника в желанието си, може би с шпагат, да избие топката. Препъна Стойчо Младенов. Ламбер е категоричен, топката е на 11 метра пред Мюлер, а зад топката Ради Здравков. 3-0 в 18-та минута. Браво, армейци! Грешно върна Дремер. Стойчо Младенов. Здравков не очакваше. Йончев сам! Гол! Йончев грешка в отбраната на Байер.